Имахме един футболист, Георги Бачев. Много добър футболист. Спартак Москва проявяват интерес. Всичко говорено. $1 милион за Славия. Лицето Наско Сираков решава да вземе Георги Бачев Левски. И как ще стане всичкото това нещо? Ето го, моят приятел, с очилата. Как стане това нещо, като Георги Бачев се скрие, изтече срока за картотекиране и щеме, после ще им го дадеме. Добре, кажи колко пари. Викам 3,5 милиона. Той ка добре. Че викам, пропуснах да ти кажа. Искам да взема и Здравко Лазаров, защото вие така и така не го ползвате. А той се крие зад вратата. Не се показва. Обаче нахалството ми порасна още повече и викам, и още един забравих, Юфу. Излиза момчето зад вратата, лега пред вратата и вика, само през трупа ми. Юфу не давам. Здравко го продавахме за 1 700 000.